Това е лекция, която правя. Първо, аз съм най-неподходящия човек за тази работа, защото изглеждам постоянно уморен и хората ще останат с грешното впечатление. Второ, сега малко ще поговоря, докато Любото и нагледа от камерата, докато я сменял, което е по-добре, защото половината от тия снимки сега аз да я гледам. Така, аз ще ви говоря защо всъщност е много готино човек да бъде доброволец на Open Fest. И това е най-вече защото имаме нужда от още хора. Смисъл, екипа на Open Fest в момента е около 50 или 60 човека. Трябва да ги преброим пак. И хора винаги не трябват. А пък, въпреки че аз изглеждам и така, както изглеждам в момента, уморен, недоспал, което от последните 6 месеца няма нищо общо с Open Fest. Почти нищо общо с Open Fest. Всъщност това е едно много интересно преживяване. И най-забавното е как всяка година на After Party, то аз хващам доста от доброволците и питам до година ще се включите ли. И много чудващо за мен, повечето всички казват да. И ме гледат странно, защо им задавам изобщо въпроса. И след което питат той добре ли е и защо задава такива въпроси. Добре съм. Open Fest е едно много добро място от човек да доброволстването на Open Fest може да научи на много, много интересни неща. Първо, някакви хора дават пари за фитнес. При нас няма нужда да дадете пари. Освен, че ще ви нахраним, ще може 2 дни, 3 да носите безплатно тежки кашони напред-назад. И столове, и маси, и така нататък. Може да се научите да правите някакви мрежи, може да се научите да се занимавате с видеообработка, с видеозаснемане в реално време, може да помагате с странен сетъп, с телефони, с шайба, който звъни и ви говори с гласа на Стивън Хокинг. Може да се да организирате и да направите всякакви такива интересни неща, които много трудно ще ви се случат на друго място. И можете част от въобще, това вече звучи като голяма хвалба, но ние сме може би най-голямата конференция в България изобщо по това нещо. А освен това, може би единствената, на която Wi-Fi работи, съвсем скромно да кажа, и които наистина имат интерес, и в която може наистина да намерите интересни и забавни неща, и която се справя с един много, много малък бюджет за това, което успяваме да постигнем. Така че за нас е много интересно да имаме още доброволци, които да ни помогнат. Ако това ви интересува и ако го запомните до година, ние пускаме официален кол за доброволци около месец и половина преди събитието и освен това, чакайте, не мога да не го пусна това пак от начало, извинявай, Любо. Така че, ако това ви интересува, може да пишете и преди това, някъде към началото на до година, може да не пишете и преди събитието, винаги ще ни е полезно да дойдете, да помогнете по някакъв начин и да се забавлявате с цялата тая тълпа хора. И, например, ето, него, въпреки че сега го показвам на големия екран, и въпреки че Lightning толковете са най-гълното нещо за организация и така нататък, и те ме гледаха малко накриво, до година пак ще се занимава, нали така? Така, де ще ходиш? Така. Благодаря.